Здравейте хора, намирам се в репетиционната, където репетираме с детски епи и останалите групи. Това, което е по кейсовете, са събраните барабани вече, което може да значи само две неща. Или ще имаме концерт, или ще влизаме в студио. 4 януари е в момента. Очевидно не става за летни фестове и свирене на живо, по стадиони. Надявам се един ден. Значи остава второто. Пак казвам, гледах едно видео на Кола, където беше микнал цял клип само с лентови микрофони и само за барабанщина си изгърни лентови микрофон, беше сложил бейсик и фото на касата в момента. Така изглеждаше, дали също ще излъжа. Той го каза, ама аз все пак няма толкова с микрофони. Та пича търсеше някакъв тъмен звук за Black Metal. Обаче беше в някакво студио с конзолата, с всичкото. Да, човек. Само кита и стаята, но звучаха без микрофони, е така истина. То си един iPhone може да направи страшен звук. Ако съм ви пускал мукомразие. Част на екрана, за да може долу да го сложим Eminem. Не. Елате виж само за да го разбереш. Къде се намираме? Ти знаеш къде се намираш? Както винаги тук като сме, никой не знае къде се намираме. Намираме се. И Намираме се в XDM студио. 15. Те са двата свободни. Обаче лев ти е по-малката цифра. Съм се обясня. И така трябва да вдигнем това. Абе, съм един микрофон, че искам. Даже два ме мързи. Това е за моя канал. Ето остана само токбека връщаме. Токбека. Няма да си говорим, аз не искам да си говоря с теб. И аз не искам да си говоря с теб. Наредихме барабаните. Супер, има повече микрофони отколкото барабани, това не е нормално. Какво записваме тук? Каса 4 тома. 60 тома и накрая си правят бит цяло Накрая нощ. ми, накрая това ще се получи, с мешугата на Иван. В начало в разговорите с Ванката, като си говорихме, не можах да разберат. Нещо каза, че има 8 тома, не разбрах защо. Същите барабани като миналия път, обаче различни кожи. Звучат много по-добре. Ще да кажа. Ремо амбасадор за резонанс навсякъде. За тоновете, какво беше? Най-важното EC2. е желязото. И желязото на Белбраса има контрол саунд Remo. И на каста EMAT 2. Давай. Не, самия Белбрас ще е най-важното. Самия Белбрас, си му го е настроил като пусичка. Ако не го бия, Ще го биеш? няма да прозвучи. Ще го биеш? Не съм го съдил толкова много. Не, добре. Точно толкова, колкото и аз би го настроил. Човек, ако това барабанче беше жена, пак нищо нямаше да стане, защото сме в България, обаче някъде друга да биха прибрали. Абе, къде ми е облекта? Стана доста дълъг клип, ще има после да режа от него, ама няма проблем. Всеки път, когато се отварям устата, нали? Не. Аз тези моменти си твоите ги оставям. Ето, вюто от моята страна. Не мога да хвана, защото имам много работи. Ето това търся, чакам банката да излезе. И ако не работи, тогава, защото променяме нещо преди да знаем какво ще стане. При мен тях ще е началото. Втори ден записваме барабани, къде се намираме пред студиото да Симон, както винаги той го няма или спи в момента. Или го няма и спи. Не знаем какво да правим, освен да чакаме или ще Това е неделно училище. има неделно училище. Исус, неща, аз мисля, са в ролята на Исус, както винаги. Jesus е. Ще ми ядат помана, сигурен И съм. ще купим този телевизор. Ей сега. Телевизора, микрофона си. За да мога да влезем поне. Но ще влезем с чупен телевизор. Ние няма да видим котата. Не знам, ми е хладно, не искам да спия кафе да спокойно. Ме е топло, ако искаш да гуща. Може. Няма да е окей за видеото. Да, йома, фака на следващия ден сме. Metal. Учим се как да пишем семпли. Shut the fuck up! Започва с S. Метал. Не, то ще записваме семпли. Метал. Защото метал. Защото метал семпъл. Някои правят метал, ние правим ментал. Не правим семпли. Айде ли ти се? Айде да ги видим. Когато си учим песните преди запис. Играем Street Fighter. Играем Street Fighter, ползотвори неща. Аз си гледам телефона, за да не преча на барабаниста, който си пише домашното по математика. Когато барабаниста ходи още на даскал, понеже е неграмотен. Човек се Неграмотник. Негромотен. Без да си съм. Ти изглеждаш като да си лежат някакви неща. Да. Нашите приятели, китариста и басиста на детския епи. Това не трябва да е онлайн сайт, на който говориш. Не знам кой път онда, ама... Да, буквално съм ел кръв. Ще си изберем някакви други. Чай, малко. Кой?
доста нова конзола. Ами, записваме барабани. 16 бита сега, Mega Drive. Но Happy Sonic не е за нас. Обикновения Sonic ще пусна. Значи Sonic е на Sega Mario откъде. Така се прави. Този студен коридор, по тези студени стълби, кълцуни. Тази студена стая. Записваме барабани. Що снимам вертикално. Продължаваме последния ден от записите, надявам се приключат днес. За целта трябва да си вземем тези пищовчета да ми помагат. Не са още разглобени барабаните. Да не останат. Да останат здрави. Дойдох сам в студиото. Тъжно ми е, че приключваме записи. Ама, какво да се прави? Така е. Аз приключих вече. Другите се мъчат. Тези красавци ще отидат в репетиционната. Уху!